приятели, днес ще ви покажа как приготвям гнезда от картофи, пълнени с кайма. За целта ще използвам около килограм картофи, масло 50 грама, глава лук, 3 скилитки чесън, 500 грама кайма. Аз ще използвам свинска кайма, сол, черен пипер и червен пипер на вкус, моцарела около 100 грама или някакъв кашкавал, магданоз. Първо ще си сваря картофите. Така. На програма Pressure за 10 минутки. Времето на моите картофи изтече. Сега да видим дали са готови. Беше напълно достатъчно. Зареждам ги от водата, след което добавям маслото, сол, черен пипер на вкус и магданоз, след което намачкам картофите да станат на пюре. На програмата ще запържа лука и чесъна и когато е мекна, ще добавя каймата. Когато вече ми е готов, ще добавя и каймата. Ще я подложа. Добавям доматеното пюре, овкусявам каймата, след което добавям и червения пипер. След като съм си овкусила пюрето, разделям го по този начин на 4 и правя 4 гнезда. Дъното на тавичката намазах с малко масло. След като сме направили вече картофените гнезда, добавям моцарела. И отгоре добавяме от плънката по този начин трябва да изглеждат, след което ставяме още малко моцарела отгоре. Ще пека на 180 градуса на бек за 8 минути, като преди това ще оставя да загрее. Времето изтече, така изглеждат моите картофени гнезда. За гарнитура към ястието съм нарязала 2 патладжана. Поръсам ги с малко сол, за да пуснем водата. И ги оставям малко да престоят, след което ще ги овкуся. Джана ми се е отседил. Ще ползвам малко олио. Червен пипер и черен пипер. И една скилитка чесън. Разбъркам и ще оставим половин час да преседи с тази марина и поправките. Патладжана ще го изпека на функция грил за 15 минути.
Надявам се днешната рецепта да ви е харесала. Бон апетит!